Здравейте, от мен аз съм Фристал и това е клипче на Тест Драйв. Опа. Ето. Искам да ви попитам да пишете в коментарите да продължаваме да снимам клипове на Майнкрафт или не, защото виждам, че не ги гледате много. Кажете дали да продължавам да снимам или не. Няма смисъл защо да ги снимам, ако няма кой да ги гледа. Само да си губя времето. Така че по-добре ми кажете дали да... Забравя. Дали да снимам на Майнкрафт или не. Вижте колко ми дива това. Много е дива. Да. Това ме видим някаква може да се става. Къде. Опа. Ще пусна. И ще продължавам да снимам. Той ще пусна в мен, не аз. Сета в него. Като иде. Ако искате ще снимам и на Тест Драйв. Как минавам... Как се състезаваме в такива някакви. Опа! Нямам правите. Така. Пишете, ако искате да играем заедно в Майнкрафт. И само. Има да кое не само. Между другото. Май бех само 20, но е втория. Само по-добре. Така, о. 20 000. Трябва да е специално. Ще помня. Позиция. Последно съм, както ви... Люко. Не съм един от най-добрите шофьори, но мисля, че не съм много зле. Не виж къде. Не. Не стига бе. Я. Така най-много. Аре де. Те май трябва да свърши цялото състезание и тогава да те рестарт. Малко гадно, но... Я! 15 пъти. Удари. Но трябваше малко по-разделено преди. Мисля, че само ще говоря. Няма състезание. Ще обикам. Но явно не грех. Абонирайте се за мен, ако обичате. Посетете сайта. Стига. Още. Стига бе! Кажете, ако искате да снимаме с Джокера заедно. Клипчета. Не знам днес какво ми става, вчера доста добре кая. А днес...
Опа. Yes. О, так. Имаше един приятел, сега ще ви кажа, как му... Абе, направо ще му поставя линк в описанието. Сетете му профил, той прави клипчета на Майнкрафт на английски. Така че аз му го гледам когато мога. Абе, тежко го кара. Първи. Втори. И първи. О, да. Стига бе! Не! Не може да е истина. О, и то се удари. Казва се Боби, но не знам как се пише в Майнкрафт. Той играе доста игри, Батман играше. Малко странно, но... Просто някаква игра с... Не знам как се казва. Външен вид изглежда като момиче, но все пак не мога да му кажа какво игра. Дей. Как да пише това? И някой знае как може да се играе на Test Drive в мултиплеер, нека да пише да играем. Ако иска, разбира се. О, не! Малко. Те са малко далечко. Аз ми беше най-яки един в училище. Много се видях. Особено в последния час в английски. Аз беше двама-трима приятели, доста се видях. А сега тук как... Не! Така се влиза. Не! Няма, моля ви се, не ме изпревървайте, Капати. Премине. Не знам как се умножава. Набирала се, умножава се, не знам. Но мисля, че трябва да е 2 мили, трябва да е 4 км. Колко не знам. Това ми ще превари гнетата. Ява, сега че ми ще преварят всички. Дай запна, бе! Много тъпо това. Трябва да чекам половин час да включи задна. Гати, първи знак четвърти. Още има още една миля. Да, сега че ставам шести. Нещо ми става и не мога да кара. Да не изпреварим. Да ги изпреварим. Я. Що се драма. Така, когато мога ще качим. Стига! Яо! Майко! Колко ми пука. Просто казваме... Не скучно. Не, че не мога да грези. 15 пъти ми затваряха затвора. Най-гадното, че примерно някой ке се удари в теб, на тебе ти дава примерно такова наказание.
Нали после да те гонят полици. Те тук са доста тъпи. И кажете някой така, игра, като Test Drive. Като тази подобно. Test Drive на офис е някакъв така подобно. Четвърти. Чуй. Цвета. Яваме за какво тест по-дай. Не ред нещо. Дрехи. Но, няма. Трябва облече. Някъде друго место. Добре. Надо чак. Какой? Че ми трябва да карам нещо. Да, естествено. Ами ще върши да? Здесь. Как это выглядит? О, за малко тези стола. Добре, знам, че може. Опа! Задна. Айде! Я! Много тъпо! Да, изгубих 33 секунди. Ще карам в нас. Опа! Бе. Опа, тук. Как ли пък не? Аз така си мислиш. О. Добре, Макс. Тук ли? Тук. Не си. Има даже по-малки и от мен, които са даже повече и от възрастните. Вече съм много голям, но... Я. Даже само го закачих. Това по-бързо се случи. Трябва да си килвам от пари. Много кола. По-бързо. Аз имам ти едно аудио мисля, че беше. Или жико. Аз всички сигурно, които ще си изим, ще са черни. Барът. Или черни, или сигурно някакво е като този камион. Заковах на 15 фрипаса и не мърда. По принцип, като играя по някой път ми е 30, но... Не! Опа! Трябваше да стана много. Не е много. Много и полиция. Аре, блокирайте и там тия глупаци. Да, аз съм тук. Добре. Добре се. Опа. Земли. О, смах. А тук е сега как ще мина. Стига е това. В принцип ги минавам 3 мина веднъж. Някой път, но сега нещо мисля. Опа! Ще дали зад мен. Само на тебе ме хваща, че 11 000 на гатъра.
Какво прави, бе? И заради един такъв черен ги хванаха. Черен, не си помня. Първо завина наляво, после надясно и смирих. Аз тръгвам първо наляво, завих после надясно и тогава се ударих. Да, че стигнем една миля. Малко трудно. Какво? Абе, айде, ще го правя. Ами... Това беше от мен. Мисля, приключим тук. И това беше от мен. Регистрация.